Shall we begin? Let's begin now. Здравейте, манаци, Бати Казино канал. Голда на Стар Казино. Депозита ми беше 150 евро. Ето се изписва. Баланса в момента е 43, хващах бонуси. О, боже господи. Играх Бонанза, Лил Девил набутах поне 50-60 евро на 50 цента. Не, на 40 цента хванах 13-14 сърчица имам. На 50 цента играх, на 60 цента играх и хванах бонус. Както и да е. Имам 5 бонуса. 3 са на 40 цента и 2 са на 60 цента за лук. Да, като почти всички са с много линии. Направо всички са Lil Devil, Raging Rex, ще изберем големия, Frozen Gems, Medusa Fortune Glory и Buffalo Bliss, втора част. Да, всички са с Mega Waste един вид. Както я започвам, първата ще да е Raging Rex. Ще изберем големия динозавър. Аз имам едно видео, дето съм избрал големия динозавър, обаче моят човек не го видя и в предното видео каза, видя ли? Видя ли какво направи? Трябваше големия. Голям, малък, каквото е решила да плаща, ще плаща. Сега ще изберем големия, да видим. Къде си, бе? Рекс, къде си, бе? Да, аз по-рано в търсачката избирах. Играх по 2 игри наведнъж. Добре, ари ти паже. Нареди ме сега, че не съм я намерил. Добре, ще потърсим. Raging Rex. Ето я, хващаме големия, да видим. Големия, да не го хванем за големия, само на. Добре. 60 цента за лок, не знам, 150 евро, трудно да ги върна с 5 бонуса. Не е невъзможно. Все пак 60-60. Има шанс. Да, дари ми 4 скатера плюс големия ми дари. В скатера, да, в началото. Да, странно. За първи път виждам така. Да ми даде 3 скатера плюс големия. 660. Имаме и бонус. Избираме отново големия. Да видим. Той ще се движи по дисплея. Да, е там. Два метеора, допълнително вратки. Няма да е зле да ги видим. Ой. Да, парите. Метеор. Шибаняк. Големия, малкия. Големия, малкия. Все тая. 6 евро бяха така иначе в преди бонуса. 15x един вид. Сета. Слагам го. 20 и 9x го слагам. Големия, малкия. Да. Каквото е решила такова. Правена вратка и бяга. Отиваме да играем Lil Devil на 60 цента. Какво е приготвила? Не знам. Много играх. Поне 40-50 минути. Докато играх нея, хващах бонуси на други игри. Да. Lil Devil, най-доброто, което направи в базовата игра, беше 40x печалба. Както и да е. Бонус 60 цента. Бързо го дари. На 40 цента седях много време, на 50 цента седях доста време, на 60 цента мръднах. 2 сърчица имам само. Няма звук, иначе ми клеймват видеото. Да, не мога да слагам реклами. Правим на голям дисплей, избираме се 7 вратки, да видим какъв символ ще ни даде. Надявам се да не е картинка и да го видим. Бягай, крокодил. Бягай от тук. Абе, тя ако искаш, ще го нареди. Так. Един крокодил. Да. Който не знае, търсим крокодиля. В нашия случай стават уайлдове. Трудно да ги видим.
Все пак. Бонус. Жената нещо мрънка долу на которака. Вау! И последна вратка. 10x. Да. Браво. Заслужава си 40 минути да игра тази игра. 12x точно. Правилна вратка и бягам. Да, на 50 цента играх едно сърчице за сумати вратки, на 40 цента 12 сърчица имам. Седях поне половин час. Ужас. Както и да е. Тая какво направя? Забравих вече. 12x. Както и е. Frozen Gems имам на 40 цента. Трудна игра. Трудна игра. Frozen Gems. Все пак има потенциал да гледаме. Да, след хънта ще играя една друга игра. Да видим дали ще хвана бонус на нея. Нека да приключи хънта първо. Да. Бонус, игрите, които други играх и нямах бонуси. Bonanza, Book of Words и Legend of Cleopatra Megaways. Нещо измърмури жената. Да, 3 скатъра на 40 цента. Добре, голям дисплей сме. Да видим. Скатър, допълнителна вратка. Десятка на втора, моля, или вале на трета. Нито едното, нито другото. Стандартно. Фу, педал. Последна вратка, ужас. 6. 10x. Без едно. 9x. Вау. Golden Stars отново. Отново чудесата. Така, бягаме. Жена ми пиши, тровиме. Само секунда. Да, ще ме би. Така, продължаваме. Имаме още два бонуса. Медуза, Fortune и Glory. И какво беше? Buff Oblis. Медуза! Аз написах Мегуса. Добре. Медуза, Fortune Glory, 40 цента. И тук не се дърпаше. Нали от Деви и Raging Rex се дърпаха най-много. И дадаха нищожни. Както и да е. На голям ли сме, на малък ли сме? Добре, да видим. Restore, please. Само да не забиваш. Горе те искам. Не познах. Забрах къде падна даже. Добре. 20 вратки с десятка. Надали. Надали. О боже. И тук очаквам 10 коефициент. С тая настройка. Коня Wild и 8 вратки. До никъде. Добре, бонуси. Малкият мукли, кой беше хванал бонус на 5 евро? Ужас. Беше пуснал снимка. Big win. Две вратки. До момента 30 коефициент. Ужас. Да, очаквано с този сетъп
30x. Вау! Така, прави навратка и... Да ме няма... Ще направя още една. Айде още една. Достатъчно. Баланса 39, точно. Последната игра, Buffalo Bliss. Buffalo Bliss втора част. На Playtech хънта, който направих в това казино беше, мисля, че имах бонус. Точно на тая направи, не знам какво направи. 2-3-5 коефициент. Някакъв супер зле беше. 3 коефициент беше с предния бонус на тази игра. В същото казино. Все пак да видим. Залога същия ли беше? Залога е бил 50 цента, този път сме на 40 цента, да видим. Click to start. Хайде. Миналия път 3 коефициент, този път 3000. Диамант искам и кравата навсякъде. Валета ми хвана. По 5. Ей. 2,56 €. То си ги изписва. Няма да е лошо да видя 2 скатъра. На заврътки малко. Брутален хънт. Дай скатъра. Желаеш го? 5 вратки. Нужни са. Аре, бе, мой, дай ми веднъж тия бъфалата. Голяма скрънца. €4,80. По-добре от миналия бонус със сигурност. Поне на тази игра. Последна вратка, освен ако няма ретригър. Доста асаци. То си ми изписа €44. Добре. 25 коефициент. Вау. Убитите бонуси на бати. Днеска топ бонуса беше 30 коефициент на Медуза. 29 на Raging Rex. И 25 на тая. Вау. Браво е. Баланса 50 €. Без едно. 49-19. Трайна вратка. 3,20 ми плати тук. Баланса 51. Гледай колко дари. €60. Добре, правя 2-3 вратки на 50 цента и лягам. Искаш го? Оха! Дащи! Дащи! Хванахме го на 50 цента. На жил. Добре, втори бонус тук. Мамицата ти е миналия път 33 коефициент на 50 цента, това път да видим. €20. Направо си ги изписва. Преди да даде множител и така нататък. Няма никаква изненада. 4,80. 3 по 2. Бафалта. Ау, 7,90. Нямаше бъфа отпре да стане голямо. $3,45. Как ги виждам, със ситни букви. Ритригар, моля. Не се дърпай. Последна вратка. Даже не ми даде шанс. 17. Ето го най-добрия бонус. 35x.
Вземам го. Взимам го. Баланса 68. Както казах, 150 депозита. Да видим тая. Ще направя няколко на 60 цента и бягам. Има потенциал, огромен потенциал. Добре, пичу, заебавам тази игра, отивам да играя пожелана игра от невероятен фен. Благовеста Владимирова, специално за тебе отивам да играя Aztec Empress на City Gaming. Aztec Empress. Aztec Empress. Само да намерим. Да, е тази на City Gaming. Като цяло не мога да ги играя на Bonus Hunt City Gaming. Да, и вие ако ще пробвате. Все пак благовеста за тебе 60 евро, влизам на еврозалог или там какъвто е залога. Ще играем всичко или нищо. Няма проблем. Голям фен, голямо сърце за тебе, така голямото сърце. Аз го правя триъгълно, ама няма значение. Жива и здрава да си, умната, там се залозите. Добре, почваме на 75 цента, после ще дина на евро и 50 да речем. Ако има нещо интересно, връщам се и гледаме. Само да проверя, аз записвам ли изобщо? Записвам, добре. Ще да замени бонус ханта. В главата ми беше, че не съм пуснал копчета. Както да давам 25 врътки на 75 цента и после ръчни на евро и 50. Тъй, благовеста, да да хванем бонуса. Мисля, че не съм го хващал на тази игра. Надявам се падне и да плати много. Специално за тия. Да, продължавам. Как подмина животно. Благовеста имаше шанс. Ще го даде според мен. Трябва. Вау, благовеста 11 евро и 50. Да, върткам на евро и 50. Освен шанса, който в началото имах. Друг шанс за скатър не ми е дала. Какво такова? Важното е да уважа желанието. И да. Не е никакъв проблем. Долу паднат скатър и може да ме знаят на последна вратка. Няма да е лошо. Или някаква добра линия. Има потенциал играта. Тъй. Продължавам най-вероятно с финални думи. След 2 минути. По мое изчисление. Така, пиче. И благовестата. Не знам. Сигурно няма да има бонус тук. Нищо. Видяхте бонус хънт с бруталните бонуси. Колко 5 бонуса плюс втория на Buffalo Bliss. И едно желание, което изпълних. Да. Повече късмет на вас. Не знам, внимайте с казиното, естествено. Много гладни. Ау, да! На последна вратка за малко да ми направи линия 8000 коефициент. 3,30. Добре, ще играем 45 цента тогава. Може пък да иска плащане толкова. Дай! Ножката! Една позиция избега. Два скатъра. Животно да е бонуса. Вратки ни останаха. 9 накрая. Ей, държи баланс, ей. Ау, пусни го, ре. Колко пъти ще подминиш, животно. Благовеста, той ще го бия. Ау, ес! Без да искам бърза вратка. Ес! Благовеста има бонуса ти. Ей, по-хубаво това няма. Ако ще едно коефициент да ми даде, бонус е.
Бонус е. Нищо. 45 цента. Това направи сега 10 000 коефициент, другото. Може работа. Жената пак пише, ще ма би. Само ме доспа. Дай 30 катара. Ау, добре тръгна с мацките. Трябваше до края продължи. Направи работа. Може би ще е най-добрия бонус от деня. Ау, камон. Капанг. Ох, животното пак подмина. Добре. Камон. Най-добрият бонус за деня. Поне за видеото със силност. Колко лайв да фърля. Ама не са в линия нищо. Втора кариве. Добре, 2 вратки остават. И последна. Yes, baby. Добре, 53-4 коефициент. 55 го пиша. Благовеста, ти си шампион днеска. 55x. Оставам на мега уин. Яп. Come on! Give me the money! Добре, пиче, живи сме. Сега ще играем по-голям залог. 75 цента пак. Оставам тази игра, ако има нещо има, ако няма. Тъй. Да, пиче. Живи сме. Ще се върна с бонус или финални думи нещо. Ще го измислим. Тъй, продължавам. Кеш тайм! На бърза вратка стана нещо. Кеш тайм. Колко? Брой ми ги. 15 евро. Аз мислех, че днес на кеш тайм ще вземам пари. Добре, 20x. Жив е, той жив е. 40 баланс. Че продължай. Гледай. Ау. Тъй. Очаквам изкатърата. Нашите няма става май втория бонус, не съм сигурен. Но там отива работа. Да. Какво правим? Балансът 15 евро. Правим 10 вратки. Да отивам да видя жената. Какво риве толкова? Плачи тя за големи, за бонуси. За бонуси плачи. Вау, 6 евро. Добре. Да, ще ви държа направо с мен. Ако ще става, да става. Ако не. Да, имаше и хубаво поне накрая. Ау, животно! Шит, обаждам се на калинти. Дай горе. Ко толкова? Бог. Само на трета спраш. Да, пиче. Важно е да сте живи, здрави, се пазите, да внимавате с казиното. Да, другото лесна работа, последна вратка. Yes, baby. Добре. Поне е видео. Имаше бонуси? Не, да нямаше. Да, внимайте, както казах. Много. Тъй, от мене голямо сърце за всички вас. Да се пазите много и да, до следващото видео. Чао! Така пише, ето го и бонусът на Божитара, която тя ми изпрати, е хванала на същата игра. Aztec Empress. Да. Тя не знаеше, че ще игра играта, писа ми ден след като записвах самата сесия. Реквеста беше пратен от приятеля. И да, малка изненада. Да видим все пак нейния бонус на 90 стотинки. Добре. Няма звук от самата игра, но това е което получавам от YouTube. В смисъл. Да видим. Ритригър. Да, бебе. Добре. Да видим. Очаквам да е добър бонус, естествено. Не съм гледал видеото все още. И да, заедно ще го гледаме.
пламъци и огньове. Моя бонус нямаше такива работи. Добре. Дай. Животно. Ах. Добре, голям късмет с този бонус е имала. Да. Абе, ако реши дадена игра, ще направи доста ретригъри. Съжалявам за качеството, такова е, но поне да видите бонус. Добре, близо 100x. Въобще не ги крие тия скатери обаче. Супер. Понякога тия City Gaming правят чудеса. Аз в коя сесия беше? В WinBet, къде играх доста, имах почти във всяка игра хванах бонус. Бяха откачили. По-последък 2-3 месеца не ме пускал в WinBet с тукашното IP. Както и да е, гледаме. 60 врътки, тази е 13-та врътка. Вау, голям бонус. Пилито вече е факт. Това на тройка. Още една тройка. Добре, 5,40 на тройката плаща. Супер. Колко го въртя. Добре. 60 врътки не са малко. Катър, дай катъра. Ще те чукат калинките. Доста празни вратки, със сигурност. Но няма как от 60. Подмина. Дама. Можеше да даде дама накрая. Да, мисля, че тук видеото спря. Тя ми прати второ видео, само да погледнем. Да, ето го и второто видео. Само да го направим на голям екран. Продължаваме. Така, още 3 скатера. Печалбата до момента 167. Още врътки. Колко станаха? 75. Предполагам. Да, 75. Колко лаудове има. Тук ще е добра печалбата. Добре, 5. Около 15 лева. Ето ги. Ето ги. Шанс за бонус. Супер. Браво. 200 коефициенти отгоре. Предполагам ще направи, не знам. 400-500. Зависи. На половината на бонуса е 46-та врътка от 90. Добре. Браво, почитар. Само такива бонуси за всички вас. Виж, за малко птица. Не. Четвъртата не хваща. Ножка. Кокошка.
Добре, четвърка от ножката. 18 лева. Давай лаудовите, мастио. Ето го е. 105 вратки ще станат. Добре. Дърпа се. Бе, до момента си е доста добър бонус 250x. Айде. Гледай го, всяка вратка. Ей, пака си ти. Добър бонус. Много снимки съм виждал с по над 100 вратки. Различни игри, къде хващате. При мен доста рядко. 9 лева имаше тук. Бождара, леко, ако може. Да, супер си. Да. Картината ми бяга. Попове? Аре горе по-бе. Теба. Четвърка попове. 9 лева. Взимаме ги. Тя ги взима. Аз по-рядко. Дай тия скатъри. Нищо, 2 скатъра поне плащат. 5,40 за 2 скатъра. $300x официално със сигурност. И повече. 7 вратки. Ще има ли още ретригъри? Последна вратка. Животно. Добре, 297, 54, 300 и отгоре. 27. 300, 330 коефициент. Добре, не е зле. Да, това беше бонус на Божидар. Много успех на вас, наистина, с казиното. Умната, успехи. До нови срещи. Айде, чао-чао. Кръстопътно го остри завои, остри колкото това да ме събори, да ме вържи, сякаш прикован бях с окови, но сега летя горе с Аверик и цоколи. И сега се чудиш как го правим ние.